Добър вечер, драги зрители! Както всеки четвъртък, така и този, ние ще ви запознаеме с всичко, което доктор Седев може да промени във вас, във вашето лице, във вашето тяло. Темата днес ще бъде естетична корекция на носа. Наша гостенка е доктор Цветанка Цолова, уши, нос, гърло, специалист от Първа градска болница. През лятото бях на един басейн, така доста студен, истинах. И аз озовах при нея. След нейната намеса и помощ, аз съм във форма, след като съм в това студио. И така, за какво идват хората при вас? Какъв е първият въпрос, който задават? При мен идват не за да задават въпроси, обикновено. Казват директно. Искам, доктор Седев, искам да ми направя, да ми коригирате носа. Дължината, височината, изкривяването, гърбицата. Има точни детайли. Те са разглеждали. Всеки, който е стигнал до решение да оперира носа си, това е просто като продължение на предишната ни тема за профила и за симетрията и за синхрона и в един профил, който трябва да бъде точен, носът трябва да вземе една трета от лицето. И то в средата. Тъй като голямият нос, ако е в диспропорция с лицето, едно лице, например, моят нос не е малък, но пък стои правилно на лицето ми, като взема горе-долу една трета. Не, че е красив. Тоест, да не става дума за красота на носа. Две и това е цялата дължина. Чело, нос и долна част на лицето трябва да бъдат в еднаква пропорция. Тоест, по една трета от всяка диспропорция естетична е тази, която нарушава пропорцията от една трета на лицето. Тоест по-дългият нос навлиза с един триъгълник в долната част на лицето, с което смалява, създава една тотална диспропорция. Просто изведнъж лицето става грозно, защото носът се натрафва на околните. Когато носът е една трета, той изчезва и остават очите. И затова, когато аз правя носове, обикновено ефекта, който поразява пациентите, е, че очите им се разкрасяват. Естетиката на носа е естетика на цялото лице. Вкараме ли носа в пропорцията една трета, въведем ли го в правилните ъглови проценти, около 30% за разширение надолу, 30% на ноздрите, спрямо коломелата и средата на носа, 90 градуса на върха. Тоест носа трябва да има 90 градуса на върха и някъде към 110 спрямо устната, горната устна. Това е правилната позиция на носа. Естествено, варианти има много и спрямо дължините на различните части на лицето ние правиме различни носове. Т.е. ние никога не правим един същност, ние сглобяваме лицето чрез носа. Доктор Сергеев, чувал съм, че има открит и закрит метод на операция. Какво означават тези два метода? Това е подходът към структурата на носа. Обикновено хората, които искат да видят в ръцете си всичко, което правят, ползват отворения метод. Т.е. прерязва се коломелата или средната част на носа, обръща се нагоре и вече кожата се изтегля над средата и тогава вече може да се види структурата на носа и да се работи по нея. Това е метод, който много малко се е наложил, поради това, че хрущалите се кръвоснабдяват както от лигавицата, така и от кожата. И премахване на връзката между кожата и хрущалите вече нарушава кръвоснабдяването и в последствията могат да бъдат цялостно изчезване на крушталите, поради това, че те не се хранят вече и постепенното им загиване. Друг метод е, когато вече многократно са прилагани оперативни интервенции, да кажем, пациентът отива за четвърти, пети, шести път за корекция на носа. Има такива специалисти, един от тези специалисти е Жозе Жори в Аржентина, който е известен от цял свят. Отиват при него за операция. Той ползва този метод. Но тогава в носа почти не е останало нищо. И тогава, за да може да трансплантира хрущяли, да кажем, от ухото
да, и от разни други методи да се прилагат, които да структурират една пирамида, която да върши работа и да изглежда красиво, тогава вече може да се използва този метод. Подходящо е, но при първични намеси, това е, мисля, че почти никой не ги използва. Закритият метод е този, който, при който се работи през, през носа, през отворите на носа, които позволяват работа вътре. Това, което е трудното, затруднението в тази, в закритият метод е, че хирурга трябва да познава анатомията, без да може да вижда всичко. Тоест, при откритият метод пак не се вижда абсолютно всичко, вижда се върха на носа повече, но когато е закрит метода, има един генерален хирург, който се нарича Джулиус Нюман, американец от Филаделфия, при който съм ходил да разбера тайната му, каква е, той оперираше всичките холивудски звезди и табелата на колата, номера на колата му беше доктор Нос. Той беше известен в целия свят и той ми разкри тайната и каза: всичко е много просто, просто за да се работи се от в лявата ноздра от дясно и от дясната ноздра в ляво. Тоест, действително тогава се получава вече видимостта, която е нужна за хирурга. В противен случай, преди това и аз съм се мъчил значимо, преди да разбера тайната на истинската лекота в хирургията на носа. Вие казахте четвърти, пети път, шести. Това означава, че някои носове може да ги направите, нали, грубо си изразявам, но така според мен, отведнъж, други от два пъти, други от трети, чрез след трета операция. Или как да го разбирам това? Тук има много голямо значение структурата на носа. Затова аз разбирам, че сте поканили специалист по уши, нос, гърло, за да може да се направи разликата между красотата на носа и неговата функция. Когато говорим за красота и за функция, ние не можем да ги разделяме. Функцията на носа е тази, която ние трябва да запазиме, но функцията на носа не винаги е съвършена. Тоест, имаме изкривяване на костната преграда, имаме изкривяване на костната система вътре в носа. Тоест, ние разделяме носа на външен, чиято красота създаваме, или форма, не точно красота, а форма, която да е адаптирана към лицето, и вътрешен нос, който е принадлежи на специалността уши, нос, гърло, което се състои от септума, т.е. носещата преграда, която може да бъде изкривена. Може да има полипи, може да има алергия, която да предизвиква нарастване на лигави сълток, който да пречи също на дишането. Т.е. нашата работа е, когато оперираме външният нос, създаваме формата на носа, да не нарушаваме неговата функция. А работата на, специалистите по уши, нос, гърло е да създадат проходимост на носа, една правилна структура на вътрешния нос, за да може пациента да диша правилно, защото от дишането зависи правилната оксидация или насищането с кислород на целият организъм, включително на мозък, сърце, които са най-важните органи, оттам нататък на всички други. Значи, да. Аз разбирам така, че преди човек да дойде да каже, искам малко по-наляво, по-надясно, трябва да е бил при доктор Цолова да това всичко нещо да функционира правилно. По принцип, да, специалист, който да работи. Не всеки специалист уши, нос, гърло е насочен към коригиране на вътрешния нос. Доктор Цолова, идват ли при вас за корекция на носа? Нашите пациенти, които идват за корекция на носа, идват и по други поводи най-често. Най-често по причина, че имат затруднено дишане от носа, до невъзможно в някои случаи. И когато един нос не е функционално дишащ, той не може да бъде и... Той е мъчително изживяване. Най-честите причини са след травми, счупвания, също и вродени малформации, има различни видове носни кости, има, които са по различен начин структурирани в носната пирамида.
примерно, един нос може да бъде функционално неиздържан, но външно да няма някакви фрапантни промени. И обратно, може да бъде добре дишащ, но да има някакъв сериозен външен дефект, който като се отстрани, се изглежда много по-добре. Не може да дойде човек при вас, който да е с нарушена функция на носа, а вие само нещо естетическо да го промените. Първата ни работа е да насочим такива пациенти към специалиста ушинос гърло, специално специалисти, които работят и оперират вътрешният нос. И го оперират добре, без тежки травми. Аз познавам работата на доктор Цолова и много често я ползвам за консултант, както и за операция на външния нос, тъй като само след 2 седмици до 1 месец пациентите поради липса на травма от първата операция могат да бъдат оперирани. Т.е. може да се коригира вече формата на външният нос. И просто задължително е да се разбере, че ние целиме двете неща, форма и функция, да върват ръка за ръка. Т.е. ние се консултираме непрекъснато с други специалисти. Типичен пример за нарушаване на функцията на носа при естетична корекция, това е Майкъл Джаксън, където в името на парите и на милионите беше нарушена функцията, за да се създаде така наречен този тънък нос, който е почти за много хора изглежда съвършен. Тук вече костна система, функция за затопляне на въздуха, за неговото увлажняване, за премахване на праха и оттам вече на добрата проходимост. Това беше подценено или беше направено в смисъл красотата, която трябва да се наложи като тип в света. И действително това са върхови постижения, но само по отношение на естетиката, но не и към по отношение на функцията. Затова той спеше в барокамери, затова слагаше капки в очите поради съхненето на корнеята. Тоест тази красота не може да бъде следвана. Това е красота, еднотипно направена, извън нормата, за да даде индивидуална красота на даден артист. Това не е красота, която ние можем да следваме в нашата дейност. На колко години най-рано може да се коригира носа? Зависи. Ако носът е пресно счупен, което при децата е най-честият вариант, трябва да се намеси веднага, да се проведе интервенция, най-малкото наместване, репозиция. Някой път фрактурирането е толкова сериозно, че не може само с наместване, а трябва да се реконструира пак цялата носна преграда. Тогава възрастово ограничение няма, защото пак се касае за функционалната страна на носа. Иначе след 15 годишна възраст вече, когато е целенасочена някаква корекция, може до тогава търпи известна еволюция тази костно-хрущална система. При нас, ако комплекс е много тежък, ако децата се подиграват, носа е голям, тогава ние правиме и на 13 годишна, и на 15 годишна възраст операции, но с изричното условие, че тази операция може да не е окончателна, тъй като предстои допълнително разрастване на костната и хрущялната система и крайното оформление стъпва към 18 годишна възраст, понякога и по-късно. Но тези вече корекции, които ще предстоят в бъдеще, са минимални. Там вече не се търси цялостна намеса отново върху формата, хрущална и костна структура на носа, а само на определени детайли, които биха могли да се разраснат и да предизвикат промяна. Тоест, доста сполучлива е намеса върху външния нос, но не би трябвало да се направи, ако няма тежък комплекс, преди завършване на процеса на растването на костите. И тогава просто пациенти, млади пациенти, трябва да знаят, че преди 18 годишна възраст изисква подписа на двамата родители. Както разбирам, повече от вашите клиенти са да намалят или да променят носа по някакъв начин. А има ли
такъв човек, който иска да го увеличи малко, да го е много малък, да го увеличи. Има ли сте такъв случай? Това са обикновено хората преживели няколко операции, при които да кажем, кръвоснабдяването е било или се е нарушило вследствие на самата оперативна травма, на отделянето на хрущялите от носа, от кожата и от лигавицата, макар и временно. И тогава вече има много вторични корекции на носа, които са трудни. И тогава трябва да се възстановят самите хрущяли на носа, на самите ноздри, защото ноздрите са тези, които държат носа отворен. Носът не трябва да лепне при вдишване. И затова наличието на тези хрущяли е много важно. Тоест, ние можем да възстановим липсата на такива хрущяли с трансплантите, най-често от хрущяли от ухото. Също така се използват костни трансплантации, когато височината на носа е паднала вследствие на инфекции или просто на това, че тъканите не са реагирали правилно, не са се захранили правилно след операция и може да част от костната или хрущялната система да се загуби. Ниският нос е типичен за азиатите. Той е правилен като дължина, но е нисък в горната част и се слива с плоскостта на лицето, поради което азиатската хирургия на носа не е на намаляване, а на увеличаване. И то гърба на носа, повдигане гърба на носа. Гърба на носа е тази част. Това става както с трансплантни, които могат да бъдат костни или хрущялни, така и с трансплантни, които са структури под формата на 90 градусова подпора на носа, която се имплантира под кожата. Но има такива импланти, които в световната практика, които се имплантират инжекционно. Какъв е принципа на те вземат този обем. Вземането на обем вече може да постигне височината на гърба на носа. Може да се коригират и много малки детайли. Има импланти, които се инжектират в дебелината на самата кожа. Да кажем при белези от акне, от травми, от операции, когато има някакво изкривяване или хлътване на част от кожата, което е типично за белезите. Има различни видове носове. Как могат да се коригират? Много е сложно да се обясни, доколкото носа е съставен от няколко типа хрущяли, които са разположени в различни позиции. Основният носещият хрущял е септума, който стои перпендикулярно на носа. Би трябвало да стои перпендикулярно. Имаме хрущяли, които оформят ноздрите, хрущяли, които оформят цялата, допълнително оформят пирамидата на носа. Имаме връх, който трябва да бъде направен качествено. Колумела, която може да виси, може да е хлътнала. Висящата трябва да се намали, хлътналата трябва да се увеличи. Върхът на носа трябва да се позиционира така, че да носа да вземе една трета от лицето. Гърбът трябва да се изправи. Това при гърбиците се постига чрез прерязване на хрущялната и костната система на определено ниво, така че да създаде правилен гръб на носа. Също така самите кости трябва да след изрязването трябва да се позиционират както един покрив на къща, тъй като при изрязването те се разделят, ние трябва да ги позиционираме. Това е, като помислите, много сложно, но ако човек познава много добре анатомията, тези детайли могат да се достигнат до 10-15 точни движения. Те могат да се извършат чрез точни движения и ако ние не ги повтаряме и сме сравнително перфектни и точни, което не винаги е възможно, но все пак трябва да се стремиме към това, една операция не трябва да продължава дълго и тогава нямаме и загуба на кръв. Кога? Дълго това беше един от следващите въпроси, една операция при вас и съответно при доктор Толо. Те не могат да бъдат еднакви, защото нашата работа е да
създадем една форма на носа, една външна пирамида, а тяхната работа е да работят с много тежка анатомия на носа, с множество структури, които просто няма сравнение между нашата работа. Но тяхната работа също трябва да бъде травматична. Да. Тук, може би, тя трябва да обясни защо не би трябвало да има тежка травма. Защо бързо трябва да се възстанови носа, за да може да бъде коригиран след това естетически. Точно тук е предимството на общата наркоза в този случай, защото действително носната преграда е в по-голямата си част костна структура, която дори по време на самата операция може да поднесе изненади. Като структуриране започва се от средната линия в ляво изкривяването, а в задните части, която не е достъпна дори за оглед, е перпендикулярно на средната линия. Това са такива изменения, които за да се отстранят, трябва да се счупи наново, да се реконструира цялата носна преграда от самото начало. Няма да плашим зрителите с този термин. Да, това е предимството на общата упойка и въпреки всичко се работи атравматично и няма никакви последствия. И чувството, което изпитва един пациент, който е легнал преди операцията, не дишайки функционално през носа, и в момента, в който му се свалят тампоните и той диша за пръв път по начин, който не познава, е нещо, което е несравним. Че предварителната подготовка при вас и при вас, доктор Сердев, какво включва? Предоперативната намеса? Преди всичко щателна разпитване, анамнеза на медицински казано. Изследвания. Уточняване, споделя се с пациента какъв е проблема му, какво ще предстои. Може би към естетичните хирурзи имат повече въпроси и претенции по отношение на видовете корекция. При нас общото състояние на пациента е важно, тъй като ние трябва да оперираме клинично здрави пациенти. Тоест, ако пациента не скрие нещо или не изложи, ние следваме всичките негови анамнезата или цялата история на неговите заболявания и се стремим да коригираме ситуацията на организма, за да я вкараме в норма. Но повечето от нашите пациенти, над 95% са млади, те са здрави, те работят и съответно това, което е най-важно при тях, освен функцията, за която говорихме, че трябва да я проследим мечтателно предварително, ако ни дадат история за нарушение, за нарушаване на дишането. Нашата цел е да проникнем в съзнанието на пациента, да разберем точно какво иска. Понякога за това са достатъчни два въпроса, ако пациента може да изрази желанието. В много случаи ние се консултираме 2-3-кратно, 4-кратно. Пациента се отказва, пак идва. Накрая, точно преди операцията, трябва да определи точно какво иска. Не, че ние можем да направим точно това, което той иска, а ние правим това, което е естетично, плюс детайли, които пациента ни показва или изисква от нас. Ако това е възможно в 92-95%. Задавам отново един въпрос към двамата. Това ли е най-тежката операция, нали, която се прави? Уши, нос, гърло и при вас за лицето, доктор Седев. Значи, първо дамата. Не бих казала, че могат да се класират по тежест. Всяка операция има своите рискове. Тя е една от най-благодарните. Видимо, външно, субективно и обективно също. И доктор Седев. По отношение на естетиката, самата операция за мен не е тежка. За пациентите също не я приемат като тежка, тъй като тя вече е много краткотрайна. Мина периода, когато аз лично съм се мъчил по час и половина да сглуба нещата. Това са стари методи, които ние изучавахме, които обаче не са перфектни и нанасят голяма травма на носа, изискват тампонади, изискват гипсове, сини очила около очите, така наречените сини очила и посиняване. Днес
Към днешна дата операцията на носа е сравнително благоприятна, лека за пациентите. В 95% постигаме и естетично задоволяване на пациентите. Тя продължава около 10, 15, 20 минути, като трябва да коригираме определените части на носа. Не слагаме тампони, не използваме, тъй като не работим във вътрешния нос. Тампонадата може да спре кръвотечението от вътрешния нос, но не и от външния. Не се налага стабилизиране на носа, поради това, че ние не го травмираме, не го чупиме толкова много, че да го стабилизираме с гипсове. Една лепенка е достатъчна, за да поддържа в подходяща форма носа. Общо взето, самата операция е сравнително лека за пациента, леко се понася на другия ден. Много рядко може да има леко чертичка на синяване. Много често вече дори нямат и отоци под очите в следващите два дни, но е въпрос на 50 на 50. Обикновено има оток на цялостното лице, което не се забелязва от околните, поради това, че носът зарастването на носа се дренира през лицето, т.е. само кожата на носа и костно-крушелната структура отдолу не може да поеме от процеса на възстановяване, който на медицински език се нарича възпалителен процес, но той си е нормален процес на възстановяване. Тоест, този отток, той преминава, се дренира през лицето, но това е невидим отток за околните. Ще видите един репортаж на една пациентка българка, която ще разкаже как се чувства след операцията. Здравейте, госпожо. Вие току-що сте излязла от операционната. Какво ще кажете? Страшна ли беше операцията? Току-що и вълнението при операцията беше толкова голямо, имах страх. За мен всъщност не беше интервенция, все едно, че отиваш на заболекар. Никакви болки, много бързо беше и в момента разликата от преди и сега е толкова огромна. Точно това, което исках. И най-важното, че не усещам вие на свят, не усещам болка, чувствам се много добре. Толкова безболезнена операция след всички, които съм изтърпяла, не съм добре. Няма никакви проблеми. Следваме много тежа, че по-добре не може да бъде чувствам. Все едно, че няма никаква оперативна намеса. Да, сега предстои сваляне на лепенката. Да. И след това ще ви покажем отново на зрителите. Аз съм доктор Едуардо Крулик от Венецуела. Аз съм козметичен хирург, а преди се занимавах с пластична хирургия. В момента се занимавам само с разкрасяване на лице и тяло. Участвам на Международния конгрес по козметична хирургия тук в Лисабон, Португалия. Правим преглед на новите методи за разкрасяване на лице и на тяло. Новите теми в тази специалност са свързани с подмладяването на лицето, разкрасяването на лицето и подобряване на кожата, с новите техники за увеличаване на седалището и бюста, както и с липоскулптурата. Едно от най-важните неща, които видяхме на тази среща, е техниката на доктор Николай Сердев от България. Той беше един от гениите на тази среща, защото неговите шевове са за подмладяване на лице, за перфектно извайване на седалище. Тази техника се възприе и прилага по целия свят като една от най-важните техники – методът на доктор Сердев. Мога да ви кажа, че ние се наслаждаваме на лекциите на доктор Сердев с неговите новости и методи за подмладяване на лице чрез шевовете на доктор Сердев, както и подмладяването и разкрасяването на седалище, придавайки му добре заоблена форма. Благодарни сме на доктор Сердев за изнесените лекции и показаните методи. Разглеждаме също така и процедурите за липосукция, липоскулптура, за извайване на силуета на тялото. На тази среща ние подготвяме следващия наш конгрес, който ще се проведе в Токио през 2005 година. Този световен конгрес в Токио ще почете Международната академия по козметична хирургия, тъй като следващата година тя ще чества своя 50 годишен юбилей, така че конгресът в Токио през следващата година ще бъде много важен за нас. В момента аз съм председател на Международния борд по козметична хирургия. На тази наша среща ние проведохме изпитване на кандидатите за специалност от Международния борд. Това означава, че ние признаваме специалността на онези хирурзи, които са добре подготвени и заслужават да бъдат признати като козметични хирурзи. Разкажете ни нещо за вашата клиника. Какви процедури извършвате в нея? Имам голяма клиника в Каракас. Това е клиника, в която ние осъществяваме всички видове лечения и извършваме всякакви хирургически процедури.
По отношение на хирургическите процедури, аз правя цялото тяло, подмладяване на лицето, корекция на носа, гърди, липоскулптура на корем. В моята клиника извършваме и естетични медицински процедури, както и козметична дерматология за разкрасяване на кожата. Всеки ден през нашата клиника минават около 100 пациенти. Това е една голяма клиника, в нея работят 60 човека и тяхната цел е да разкрасяват пациентите. Имаме и много лекари, като всеки един от тях работи под мое наблюдение. Хирургичните процедури се извършват само от мен, но в другите специалности, като дерматологията, козметичната дерматология, естетичната дерматология и естетичната медицина, те също работят под мое наблюдение, но лекарите са свободни сами да взимат решение относно това какъв вид процедури да бъдат направени. Искам да кажа, че козметичната хирургия, естетичната хирургия е хирургия, която разкрасява. Това е хирургия с положителни резултати. Тя придава радост от живота, защото хората подобряват своя имидж, своята увереност в себе си. Козметичната и естетична хирургия е специалност, която има свой собствен облик. Козметичната естетична хирургия е специалност, напълно отделена от общата пластична и възстановителната хирургия. Ние подготвяме лекари за тази специалност, за да станат те по-добри хирурзи в козметичните естетични процедури. Това е много важно. Работите ли по метода на доктор Сердев? Използвате ли го в ежедневната си работа? Аз често използвам техниката на доктор Сердев и съм постигал много добри резултати. Постигнал съм действително голямо удовлетворение у моите пациенти, именно поради постигнатите резултати. Считам, че тази техника е много важна крачка напред в козметичната хирургия. В този момент мога да кажа, че почти в целия свят козметичните хирурзи използват техниката на доктор Сердев. Аз използвам тази техника за повдигане на седалище или в областта на лицето, за повдигане на вежди, оформяне на скули, корекция на назолабиалната гънка или за коригиране отпуснатата тъкан в областта на челюстта и гушата. Това е много проста техника, много ефективна, дава мигновени резултати, което означава, че и нашите резултати са много, много добри, когато я използваме. Коя е предпочитаната процедура от пациентите във Венецуела? Във Венецуела ние имаме много добра козметична хирургия и нашите жени често прибягват към нея. В момента аз съм козметичният хирург на конкурса Мис Венецуела и много от нашите красиви момичета печелят Мис Селена, Мис Свят и други международни конкурси за красота. Ние сме вписани в Гинес като страна с най-голям брой победители в този конкурс. Най-честите хирургични процедури, разбира се, в зависимост от възрастта на пациента, са: при младите пациенти ние извършваме ринопласти, корекция на носа, увеличаване на бюста, липоскулптура. При пациентките на средна възраст, повдигане на бюста, също така липоскулптура на тяло, при по-възрастните пациенти извършваме подмладяване на лице. Колко подготвени от вас момичета са печелили титлата Мис? Аз съм натоварен с тези конкурси от много години и аз съм подобрил красотата на много-много момичета, спечелили титлата Мис. Винаги се задава един въпрос. Справедливо ли е да се подобрява красотата на една жена, която ще участва в конкурс за красота? Отговорът е да, справедливо е. Защото ние взимаме под внимание и оценяваме красотата, а не природата. Така че бих казал, че навсякъде по света, във всички страни, тези млади момичета прибягват към козметичните процедури и хирургична намеса. Така че това е абсолютно справедливо и ние изпитваме огромно удовлетворение от това заедно с нашите пациенти. Желая ви всичко най-хубаво, желая ви най-добрата козметична хирургия във вашата страна. На 24 и 25 септември в Буенос Айрес се проведе 6-тият международен конгрес по козметична хирургия и козметична медицина. На него участваха над 650 известни личности в областта на козметичната хирургия от Боливия, Бразилия, България, Колумбия, Еквадор, Салвадор, Мексико, Чили, Италия, Панама, Испания, Уругвай, Венецуела и други, както и 47 компании. Събитието бе най-голямото провеждано някога в Южна Америка. Световно известният аржентински хирург Жозе Жури и доктор Николай Сердев от България изнесоха магистралните лекции с продължителност 45 минути. Лекцията на доктор Сердев бе посветена на революционната му техника за опъване на тъканите на различни места по тялото. Техниката му стана световно известна през 2001 година с лифтинга на седалищните части и лицевите тъкани, ползвайки българските конци в поликом. Техниката на доктор Сердев предизвиква и обществен интерес след публикация, посветена на лифтинга в най-голямото местно седмично списание Noticias – новини. Интересът бе главно към лифтинга без хирургична интервенция.
На първа страница на списанието бе публикувана статия, озаглавена «Козметичната революция. Пунци за подмладяване». Публикувано бе също и интервю с доктор Сердев и доктор Хулио Ферейра, председател на Конгреса. Доктор Сердев бе главният международен специалист със световна известност, поканен за участие в Конгреса наред с Жозе Жури. Благодаря на нашите зрители за вниманието и пак да им напомня всеки четвъртък от 18.00 и повторение на предаването в сряда от 15.00 часа.